Виж добре тези кадри. Жител на Москва започва да записва нещо впечатляващо. Точно отпред се вижда църква с златен купол. Всичко е спокойно. Но там, в далечината, на хоризонта, се издига колона от тъмен дим. И нещо гори. Тогава той приближава камерата. И точно сега става впечатляващо. Виж добре какво се появява в средата на огненото кълбо от експлозията. Това нещо, което се изхвърля нагоре, е капакът на цял резервоар за гориво. Капак, който може да тежи десетки томове, а експлозията го изхвърли към небето, сякаш е момета. Можеш ли да си представиш каква сила е необходима, за да се случи това? Това, което виждаш да бъде погълнато от дима и огъня, е една от основните рафинерии, които снабдяват Москва. Тя се намира в квартал, наречен Капотня. И сама тя снабдява почти половината от горивото на руската столица. Това не е някаква обикновена сграда, която е пламнала. Това е жизнено важна артерия. И не беше случайност. Беше Украйна. Нарочно. На стотици километри от границата. Когато разбереш какво стои зад тази атака, ще разбереш защо Украйна избра точно тази цел. Но нека първо ти покажа какво се случи 3 дни по-рано. Киев. 15 юни 2026 година. Това е Печерската лавра. Манастир на почти 1000 години. Едно от най-светите места в цялото православно християнство. И гори, защото Русия току-що нападна столицата на Украйна с 70 ракети и над 600 дрона, само за една нощ. Огънят обхвана покрива на главната катедрала, сърцето на комплекса. Над 800 квадратни метра горят. Монаси и спасителни екипи образуваха човешка верига, предавайки реликви от ръка на ръка, за да спасят каквото могат преди пламъците да достигнат. Поне 5 души загинаха при атаките онази нощ в украинската столица. И тук си струва да обърне внимание на един детайл, защото това говори много. Когато светът посочи с пръст Русия, знаеш ли какво направиха те? Руското правителство отрече. Каза, че щетите са били причинени от украинска отбранителна ракета, която е паднала на грешното място. Проблемът е, че сред отломките на лаврата бяха открити останките на поне 2 руски дрона. От същия тип, които Русия изстрелва срещу украинските градове почти всяка нощ вече повече от 4 години. Но тази история нямаше да свърши до тук. Защото президентът на Украйна, Володимир Зеленски, отиде до разрушената лавра, погледна това и даде обещание. Не беше дълга реч. Беше почти само едно изречение. Ние не искаме Украйна да гори заради врага. Но ако Украйна гори, и вашата Москва ще гори. Как сказали Путин после всей атаки? А мы сейчас скажем. Запомни тази фраза, защото 3 дни по-късно тя щеше да се превърне точно в онази картина, която видя в началото. Рафинерията в Капотня гори в средата на руската столица. Само че между обещанието на Зеленски и пожара в Москва има нещо, което почти никой не си направи труда да разбере. И точно тук тази история спира да бъде за отмъщение и става въпрос за стратегия. Защото обърни внимание на това, което Украйна не направи. Тя не отговори, като бомбардира руска катедрала. Тя не взе на прицел религиозен символ, за да изравни моралната сметка. Ако беше чисто отмъщение, това ли щеше да се случи? Удар за удар, църква за църква. Вместо това, Украйна се насочи към рафинерии, складове за гориво, тръбопроводи, енергийната инфраструктура. На пръв поглед изглежда почти като слаб отговор. Да замениш символичната тежест на катедрала с петролен резервоар, но точно там е грешката на онзи, който гледа повърхностно. Защото това не е импровизация, продиктувана от гняв. Има име. Украйна нарича това усилие логистическа блокада.
Това е програма, стартирана от Министерството на отбраната, за да атакува систематично руския тил. Горивото, транспортът, енергията, която поддържа фронтовата линия. И министърът на отбраната на Украйна, Михаил Федоров, каза нещо, което обобщава цялата логика. Той заяви, че вече може да се види модел в данните. Колкото повече руската логистика бива унищожавана, толкова по-малко атаки Русия успява да предприеме на фронтовата линия. Това не е отмъщение, това е проект. Украйна разбра, че не е нужно да побеждава руската армия войник по войник. Тя може да се прицели в това, което поддържа тази армия. А това, което поддържа тази армия, в най-буквалният смисъл, е петролът. И замислил ли си се някога защо е така? Защо точно петролът? Има два отговора на този въпрос. И първият е свързан с парите. Русия е една от трите най-големи производителки на петрол в света. И това не е просто икономическа статистика. Това е което финансира войната. Продажбата на петрол е основният източник на пари, които влизат в Русия отвън. И именно тези приходи в голяма степен финансират военните усилия. Всеки продален барел е купен боеприпас. Всяка работеща рафинерия означава изплатена войнишка заплата. Западът се опитва да спре тези пари от години чрез санкции. И Русия се научи как да ги заобикаля. Създаде флотилия от кораби с скрити собственици, смени знамената, измисли фирми фантоми. Санкцията е просто хартия. А да заобиколиш санкция на хартия е бързо и ефтино. Но тук е хитростта на Украйна. Има огромна разлика между една санкция и един дром. Смяната на знамето на кораб е лесна, но да възстановиш една рафинерия, физически унищожена от огъня и експлозията, е бавен процес. Това е скъпо. И заради самите санкции, дори липсват вносните части, необходими за ремонта. С други думи, Украйна откри точката, в която Русия не може да мами. Можеш да заобиколиш забрана, не можеш да заобиколиш кратер. Но да спреш паричния поток е само половината от удара. Другата половина е още по-конкретна. И именно тя сега навлиза в живота на обикновения руснак. Защото петролът не е само пари. Рафинираният петрол е дизел, бензин, керосин. Това е горивото за танковете, камионите за доставки, самолетите. Една армия не върви с пари в резервоар. Тя върви с гориво. И тук стратегията на Украйна излиза от сметките и стига до улицата. В окупираната Крим властите, назначени от Русия, започнаха да разпределят бензина. 20 литра на човек на ден. После дори и това не остана. Започнаха да продават само с купони. Километрични опашки. А в някои градове продажбата на гориво беше просто спряна за дни. Представи си какво означава това. Територия, която Русия контролира. Която трябваше да бъде сигурен тил, раздаващ бензин с парола. Все едно е време на глад. И не свършва с Крим. Самите руски сили признаха нещо, което казва всичко. Че камионите с гориво не са успявали да стигнат до полуострова, защото пътищата вече са в обсега на украинския огън. Доставките просто спрях. Не заради липса на петрол, а защото стана твърде опасно да се транспортира. Сега свържи това с фронтовата линия. Данните от Украйна показват модел. Колкото повече се унищожава логистиката в тила, толкова по-малко Русия успява да напредва. И все по-скъпо става всеки метър. През октомври миналата година руската армия губеше около 67 войници за всеки завоюван квадратен километър. През април вече бяха 179. Почти тройно повече загинали за същото парче земя. Без да тече гориво, машината засича. Тогава помисли колко голямо е това. Доходът се орязва отстрани. Задържаното движение от другата страна. Двата стълба едновременно. Оставащият въпрос е: докъде Украйна може да стигне с този удар? И отговорът дойде само за една нощ. Точно на мястото, където Русия се кълнеше, че е недосегаема. Върни се в Москва.
Но сега вече знаеш какво е заложено, нали? В нощта на 17 срещу 18 юни, 3 дни след жътвата, украински дронове направиха нещо, което руското правителство настояваше, че е невъзможно. Руската столица е заобиколена от 3 пръстена противовъздушна отбрана. Слой върху слой ракети, създадени да свалят всичко, което се приближи до града. Тя се счита за един от най-защитените райони на цялата планета. И дромовете преминаха. Виж този тук. Заснето на 16 км от Кремъл. Виж как се плъзга през дима, докато ракетите на отбраната излитат след него. Рафинерията вече гори там долу, а дронът просто продължава напред, спускайки се към целта. Сега, виж тази сцена. Това е руски войник край пътя в покрайнините на Москва. Той се опитва да свали дрона с преносим ракетен комплекс, носен на рамо, а дронът вече беше почти над целта. Това е образът на безсилието. Цялата многослойна отбранителна параферналия, сведена до един човек, който насочва тръба към небето и се моли. Колоната дим там на заден план вече показва как е приключило това. Целта беше московската рафинерия в Капотня, същата от началото на това видео, тази, която снабдява почти половината гориво на столицата. И това не беше първият път през тази седмица. Беше вторият път. Руската преса го описа като най-голямата атака срещу Москва за последните 2 години. Украинските служби съобщиха за поне 4 големи огнища на пожар в рафинерията. Бяха ударени резервоари за съхранение, една инсталация за преработка на суров петрол и друга за обработка на дизел. И резултатът изпълни небето. Виж размера на този облак от черен дим над сградите на Москва. Но не спря само в небето. В кварталите североизточно от рафинерията започна да вали ситен и тъмен дъжд. Жителите заснеха черен, мазен слой по колите, по прозорците, по дрехите. Черен дъжд. Това е адът. Никога не съм изпитвал такъв ужас, каза един от жителите. За първи път войната не беше по телевизията. Тя падаше от тяхното небе. И не беше само рафинерията. В същата операция Украйна удари петролно хранилище в район наречен Ростов, използвано за снабдяване на руската военна и транспортна машина. И още един железопътен мост в окупирана територия. Рафинерия, военно хранилище, логистика, всичко в една и съща нощ. Логистичната блокада, на практика, в сърцето на врага. И точно тук Зеленски поиска изпълнение на обещанието. Той напомни, че беше предупредил. 3 защитни пръстена нямаше да защитят Москва. И допълни с изречението, което затвори цикъла, започнат там в Лавра. Ако Украйна гори, и твоята Москва също гори. Сега, частта, която поддържа всичко това, не е драматичен образ. Това са сухите числа. И те са тежки. Виж, рафинирането на петрол в Русия спадна до най-ниското ниво от 2009 година насам. От икономическата криза преди 15 години. Производството на суров петрол се срина до най-ниското си ниво за цяла година, а Украйна вече е унищожила около 1/4 от цялата рафинерийна мощност на Русия. Да, 1/4. Да, 1/4. Има и един детайл, който е най-показателен от всички. Самата Русия го призна. Руският вице-премиер, отговарящ за енергийния сектор, публично призна за първи път, че производството е спаднало заради атаките с дронове. Когато страната, която понася удари, потвърди удара, знаеш, че ударът е истински. Така че се връщаме към въпроса от началото. Как е възможно страна, която изстрелва 600 дрона за една нощ, едновременно да разпределя бензин с купони? Сега имаш отговора. Защото това са двете страни на една и съща война. Шумът, ракетите, дроновете, катедралата в пламъци – това е, което се вижда. А тихото задушаване, спрялата рафинерия, камионът, който не пристига, опашката на бензиностанцията – това всъщност решава изхода. И тук е най-дълбоката същност на всичко това. Най-голямата сила на Русия винаги е била нейният размер. Най-голямата страна в света – безкрайна територия.
безкрайни ресурси. Но Украйна разбра как да обърне този мащаб срещу самата Русия. Твърде много територия означава твърде много граница за защита. Твърде много рафинерии означава твърде много цели за защита. Когато дроновете на Украйна достигат стотици километри, безкрайната шир на Русия вече не е щит. И се превръща в карта, пълна с цели, които тя няма достатъчно ракети, за да защити. Истината е, че гигантът е твърде голям, за да покрие собственото си тяло. Сега, нека се върнем към онази първа нощ. Онази на Лавра. Образът, който обиколи света, беше на катедралата в пламъци. Русия демонстрира сила, атакувайки най-стария символ на украинската вяра, изглеждаше като жест на този, който командва. Но може би този образ означава точно обратното на това, което изглежда. Защото този, който трябва да изгори църква, за да покаже, че е силен, често е този, който вече е разяждан отвътре. Русия все още има най-голямата армия, най-големия арсенал, най-голямата територия. Само че, докато изразходваше ракети по хилядолетен манастир, Украйна тихомълком прекъсваше единственото нещо, без което нито една армия не може да действа. Енергията, която движи тази армия. И парите, с които се плаща за това. От едната страна едно зрелище. Дронове, ракети, катедрала в пламъци. От другата страна тишината на една рафинерия, която е спряла да работи. И тази война все повече и повече се решава от тишината. Не от спектакъл. Това няма да спре до тук. Всяка седмица Украйна стига все по-надълбоко. А Русия трябва да разпръсне една отбрана, която вече не покрива всичко. Това е точно типа истории, които ще продължа да следя отблизо тук в канала. Затова, ако искате наистина да разберете тази война, а не само по заглавията, абонирайте се, за да не изпуснете следващата глава. Зеленски каза, че иска обикновения руснак да усети, че именно Путин води тази война, докато народът плаща цената. Затова искам да знам вашето мнение. Вярвате ли, че тази стратегия да се задуши икономиката и да се оставят градовете без гориво е достатъчна, за да накара руския народ да усети тежестта на войната? Коментирайте какво мислите по въпроса. До следващото видео!